Здравейте хора, днеска ще ходим на ресторант, обаче още е сутрин, още си пия кафето, затова да. Добре. Сега чакам другите да се събудят, затова съм малко по-тихо. И сега ще взема нещо да папам. Може би трябва да взема аз пак да рвя добре яйца, затова да. Така да им. И един бекон, другия ще го пребера вътре в фризера. И трябва да съм бърза преди да се опека, да изгорят. Добре, наядох се. И затова да. Както и да е. Сега ще отида да се оправям. И това се връщам и сега. Добре. Септември да приемем седмица. Защото работим по този филм вече 3 години. Ще стана 4. Така, добре, разкарваме да първо всички продукти пред нас. Добре. Ако е станал различно, е станал, ако не ще ви си размятаме нещата. Добре. Сега отивам до туалетна, затова и сега се връщам. Така хора. Първо ще се облека и тогава ще се слагам това за подмишниците. Добре, както и да е, чакайте и сега. Така. Така хора, ще сложа очилата и ще се върна когато се облека. Така, сега ще сложа подмишниците и отивам да го върна. Така. Ще се сложа малко парфюм. Опа. Така. Ой, трябва да си сложа маската. Да, имам двечки. Така. Ще се върна, когато е готова маската. Така, маската е готова. Ще си махна очилата. Опа, ще сложа маската там. И сега ще сложа очилата. Добре. Както и да е. Сега трябва да събудя Нора първо, защото Даниел по-скоро Дани спи до по-късно. А пък вече е с 10, а пък тя спи до някъде 11:30. Така. Сега трябва да съм тиха, защото децата изпът. Нора. Да. Събуждай съм. Чак сега трябва да се оправяме. Нали щяхме и да ходим там къде беше.
И аз не помня. Да. Милки. И хора, аз сега ще се върна, когато съм се оправила и съм готова. Така и се гримира, затова да тръгваме. Сега трябва да събудим Данито. Сега трябва да внимавам да не закъсне и да не събудя никой. Добре. Ще си сложа така косата. Добре, няма шанс да го сложа. Както и да е. Аз съм готова и сега ще ги чакам пред асансьора. Вече се затвориха, значи идват. Тук сме. Да. Добре, айде да ходим. Айде. Най-накрая да мога да отида на... Най-накрая да може да си почина малко и да няма никой да си резервира за вечерта. Надявам се да няма... Добре, поне един човек може. Но се надявам да не е за вечерта, защото нямаме повече място. Може да е за обяд. Мечта, сега като се замисля, това е най-популярния ресторант, затова може би няма да има за вечерта. Дайте за обяд да запазим. Да, верно, добре. Айде. Кой ще говори? Кой най-много го страна? Не знам. Ама на кой беше идеята да запазим? На моята? Иначе ти ще говориш. Да. Окей, няма проблем. Здравейте, да запазим да обяд за имичите няколко сме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Добре, за 9 плюс 3 бебета. Значи сте 12. За бебетата е безплатно, затова. Добре, както и добре, това ще го изхвърля. Добре, благодаря. Довиждане. Сега трябва да хвърлям тази бележка. Готове. Айде да ходим. Или дайте да им кажем по-добре. Да. Добре. Първо кой ще кажа? Сега ще, защото съм най-близко. Да. Събуждай се, Даниел. Добре. Нямам какво да обличам. Сериозно ли? Да. Трябва да си помислиш какво да обличаш, защото на обяд, пък то сега е 11, в един сме запазили на ресторант. Нямаше ли да е вечеря? Няма маси да вечеря. Добре. Сега трябва да си правя дриха. Добре, сега съм тук. Трябва да си направя нещо официално. Ужас. Аз сякаш не знам какво да направя. Направо ще се гръмна. Какво ще ми се спи? Това черното. Си тая бялата тениска. И някакви дънки просто. И тези дънки. И те обувки. Аз съм готов.
момичета и не трябва да си направим рокли. Дайте просто от готовите да вземем. Да, направо. Добре, момичета, светики, те ли си сложихте белите тински? Добре, да си махнем и аксесуарите. То моите не са чак толкова аксесуари, ама както и да е. Да, както и да е. Да. Сега, та рокля е много красива. Това е по-скоро като вкъщи. И та много ми харесва. Не бих си облекла това. Това не ми ходи. Искам като цяло нещо, което ми ходи. За сега нищо не ми ходи. И това малко... Такива рокли много не ми ходят, такива бухнали. И тая по принцип е красива. Да просто нещо официално. Ама тук има само мъж. И това става, ама... Мами, аз си избрах. Тя са много като за сватба. Като принцип като цяло. Да, добре, трябва да видя обаче как ми седи една друга рокля. Дори да е за сватба, много добре ми седи, ама за сватба няма да се слагам. И тая, ама не ми седи добре. Ще съм си и тая. Така. Сега Нора. Нали като цяло всички рокли ходят всякакви. Но според мен тая най-много нейните вайпове. Затова тя ще е с нея. Сега Данито. Данито като цяло винаги ходи. Ама и това най-много. Омайгаш, това представи си да си го обляга. Това по принцип тия дрехи им изненада. Затова трябва бързо, иначе... Да, сякаш... И тая. Като цяло сме го. Така мечта носи роклите. Дани е не човек. Нора. Не. Чакай. Не, много ми ходи. Дай на мен. И моята. Ти си като булка човек, много ми харесва. И сега трябва да е опсис. Допне се, моля, момичета. И сега сегичка ще ги. Сега трябва да отида да го видя. Вау! Според мен няма да има място на вечерята и да. Затова ще направя сега. Ще се облека. Сега някъде тук помня, че имаме една единствена официална дреха. Затова, ето я. Чакаш, съм готов. Ще чакам сега тук. Като цяло. Аз трябва обаче да си сложа очилата, иначе няма как. Добре, готови ли сте? Сега къде бяха... Знаеш какво, няма да го правя днеска. Някой път, когато ходим на вечера. Сега ще се запътя към тях.
Тук съм. Помислих си, че ние трябваше да те накараме. Ами добре, сега трябва само твоя нора. А децата... О, чакай, ще ги взема. Помощ ми една трябва да дойде. Направо ще ме на всички. Да, ще е най-добре. Сега да взема на който си иска бебето, се после изгледа на него. Готово. Ето. Добре. Ами айде. Айде. Сега пък къде остана Даниел? Готов ли си? Не, трябва да си облека дрехата. По-бързо ще чакаме. Ай, ще чакам тук. Така. Айде, готов съм. Добре, айде. Така, Нора, минавай. Деца, съберете се. Добре. Облечете си официалните дрехи. На това бъдеш ходим? Не, но ще сме на ресторант. Добре. Йоу, не е лока. Хей, не ме обичай локата. Добре. Така. Готов. Съм. Хайде, събуждай се. Не ми казвай, че нямаш официални. Не бе, шегувам се, има. Така, първо ще си сложа моите очила. И се обличам. Това. Добре, айде. Здравейте, на име JJ Star. Да, ще ви доведа на масата ви. О, чакайте малко и сега ще се върна. Така, ето ви масата. Може и на диванчето. Диванче. Да. Ще седна в децата. Няма място някъде. О, чакай. Така, седнете, моля. Така, пешки, хапки, картофки. Хей! Да, мне... лазания. Добре, това беше хляб. Добре, чакайте, само да съм. Извиняваме се, че... Не, няма проблем. Добре.
Ам, какво стана? Нещо да готвя? Не, нищо не са споръчвали. Не очаквах, че толкова бързо ще изядат храната, но както и да е. Значи... Картофи, къде имаме картофи? Къде са ни картофите? Ето ги. Няма пиле. Да, нямаме пиле. Чакай. Добре, намерих малко. Сега ще изготвя пилето. Сериозно изяде пилето. Без да искам. Сега пак ще трябва да ходим да вземем. Така, този път не го изяждай. Добре, няма. Още едно трябва да направим. Добре. Така. И колко лазани? Седем. Имаме ли достатъчно? Разбира се, че имаме. Добре. Така. Сега ще го сложа да се пече заедно с морковите. И ще почакаме малко.